Откъде си? От Казанлък. А, то е готино. Да, бил ли си там? Чакай, не е противоконституционно свателство и те Петър плет, плете през трипрата. Трябва да си малко да, да загрееш. Аз съм от Плевен, но живея в София. Много хубаво. Голяма промяна си. Да. А голяма промяна, искаш да кажеш, че е било лошо в Плевен и сега тук е добре? Не, просто градът е по-малък за разлика от София, хората. Да. Един карикатурист искал да окарикатури една карикатура, но вместо карикатуриста да окарикатури карикатурата, карикатурата окарикатурила карикатуриста. Много хубаво.